и разширяване на водоснабдителната и канализационна система във Видин. Стойността на договора за строително-монтажни работи на пречиствателната станция е 25 милиона 100 хиляди 309 лева и 62 стотинки. Договорът е подписан на 30 юли 2013 година и приключва на 1 октомври 2015 година. Изпълнител на проекта за изграждане на пречиствателна станция е ДДЗЗ Понс Вабак Еко Видин 2013, а консултант е Логистика М. Нека да представя нашите гости, удостоили ни с честта заедно да дадем старт на това отговорно строително начинание. Кмета на община Видин господин Герго Гергов, областният управител на Видин господин Кръсто Спасов, председателят на Общински съвет Видин господин Пламен Трифонов, управляващият консорциум ДЗЗД Понс Вабак Еко Видин 2013 инженер Валери Младенов, ръководителят на надзорния екип на ДЗЗД Логистика М инженер Юлиан Тюфекчиев, управителят на ВиК Видин инженер Георги Владов, както и архимандрит Поликарп. Предоставям думата за изказване на кмета на община Видин господин Герго Гергов. Заповядайте. Ваше високо преподобие, уважаеми господин Спасов, уважаеми господин Трифонов, председател на Общински съвет Видин, уважаеми изпълнители, господин Владов, ВиК Видин. За мен е изключително удоволствие и отговорност днес да сложим началото на активната работа по изграждането на пречиствателна станция в град Видин, такава каквато никога не е имало. Тя е втория завършващ етап на целия воден цикъл, както обичаме да го наричаме, проект за над 75 милиона, който се реализира на територията на Видин. Закупаваме в земята 75 милиона с ясното съзнание, че правим нещо, което не е правено 100 години и че създаваме условия за по-добър живот на нашите съграждани, както и условия бизнеса да има всички необходими изисквания по пречистване на отпадните от производството води, така че да могат да произвеждат едни сертифицирани, отговарящи на всички европейски изисквания стоки. И моето лично очакване е, че след реализацията на проекти като воден цикъл, като регионално депо, ние ще създадем по-добри условия и ще бъдем по-интересни на преките директни инвеститори да дойдат във Видин и да започнат производствата. Разбира се, този проект няма как да се реализира без подкрепата от страна на правителството, на Министерството, защото верификацията на разходите и цялата подкрепа, която ние получаваме, са основна, важна част за крайния положителен финал на този проект, а неговите срокове за изпълнение са изключително оптимистични и задължаващи. Уважаеми строители, този ден е празник и в същото време вменява много отговорности. Пожелавам ви абсолютно безаварийно, прецизно, в срок да успеете да изпълните всичко това, което вие сте проектирали. На инженеринга пожелавам слънчево време, безпроблемна работа, по-малко лоши неща за вписване и твърда ръка при необходимостта корекциите да се налагат същевременно, за да може проекта наистина да отговаря на изискванията и да си работи така, както е предвиден и начертан. Моето лично очакване до края на тази година, това място, което в момента прилича повече на разорана нива, да има един съвсем завършен индустриален вид и ние да притежаваме пречиствателна станция, с която град Видин ще може да се гордее и до края на 2015 година, 10 месец, да сме изчистили всички неразбори, които са тръгнали в процеса на работа, така че наистина нашия град следващите 40-50 години, тъй повече, да не се притеснява, че е част от Европа и че не отговаря на изискванията за екология. Защото нашето отношение към природата ще създаде условия и за по-дълъг, и за по-добър живот на нашите съграждани, а това е най-важното. Бъдете здрави, на добър час, успех, безаварийно! Давам думата на областния управител на Видин, господин Кръсто Спасов.
Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател на Общинския съвет, Ваше високо преподобие архимандрит Поликарп, уважаеми представители на строителите, на надзора, уважаеми дами и господа. Изграждането на модерна ВиК инфраструктурата е един от приоритетите, заложен в стратегията за развитие на област Видин и в Общинския план за развитие на община Видин. Днес сме свидетели на реализацията на един обект, за който се говори толкова много години, но той само след няколко месеца ще бъде факт. Както чухте и от изказването на господин кмета, факт ще бъде и регионалното депо за битови отпадъци, за което също се говори повече от 10-15 години. През следващия месец ще стартира още един обект в община Видин, за който също се говори не по-малко от 10-15 години и той е в критично състояние. Става въпрос за надлиза по булевард Панония. Заедно с това, в началото на новия програмен период, защото ние сме в първата половина на първата година от периода 2014-2020 година, ще стартират и други крупни, важни инфраструктурни обекти, за които също се е говорило много години. Вземете обхода на Димово. В ход е процедурата за строителството на същия с 10 милиона лева, за който се говори също повече от 20 години. От толкова години се говори и за граничния пункт Салаш Ново Корито. И там е стартирала процедурата и започват реални строителни дейности. Тоест, ние стартираме много успешно в новия програмен период. Аз се надявам, че той целият ще бъде много успешен. А от няколко дни в сайта на Министерския съвет е публикувана и стратегията за интегрираните териториални инвестиции, т.е. за развитието, за догонващото развитие на Северо-Западна България. Този старт се надявам, че ще продължи с една добра реализация в тези години. А днес и аз пожелавам на строителите успешна работа при спазване на всички технически и технологически изисквания, преди края на годината да се поздравим с една модерна пречиствателна станция. Успех желая, на добър час. Благодаря. Давам думата на инженер Валерий Младенов, управляващ консорциум Понзваба Кеко Видин 2013. Добър ден, здравейте всички. Общинския съвет, Ваше преподобие, господин Теферчиев, господин Владов. Аз като представител на изпълнителя по проекта мога само да кажа, че ние ще дадем, както е популярно да се казва, всичко от себе си и проекта да стане на време и с високо качество. Без каквито и да е аварии и без проблеми. Мисля, че в края на тази година ще имаме работеща пречиствателна станция, а в края на следващата година ще имаме пречиствателна станция, пречистваща напълно, постигнала напълно пречиствателния капацитет, който се очаква от нея. Това са изискванията по договора и мисля, че ние ще ги спазим напълно. Давам думата за изказване на ръководители на надзорния екип от Логистика М, инженер Юлиан Тефекчиев. Заповядайте. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин областен управител, отче, уважаеми колеги, уважаеми присъстващи гости, аз няма какво да добавя повече от това, което споменах на срещата в общината. Този проект има всички шансове да бъде успешно завършен на едно изключително добро качество, казах обусловено от компетентно разработения работен проект. Фактът, че от самото начало на разработването на този работен проект, строителният надзор е вътре в този проект. Той е изготвил доклад за оценка на съответствието, т.е. той се е заложил своята репутация и име. Предполага, че ще бъде реализиран безпроблемно, така че успех още един път. Господин Спасов, надлез Панония, ако може да не го пипате, ще оставите един фантастичен декор за бъдещи филми за войната. Благодаря. Уважаеми дами и господа, тържествен водосвет за успеха на начинанието ще услужи негово високо преподобие архимандрит Поликарп. Благословен е нашият Бог, сега винаги във веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвих, смертию смерть поправ, и сущи во гробех живот дарова. На Господа да се помолим.
Защото си свят, Боже наш, и за това на Тебе слава Ти отправяме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. На Господа да се помолим. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си и изпрати Светия Твой Дух и освети тази вода. И дай на приемащите я Твои раби премахване на всяко страдание, прошка на греховете, изцерение от болки, освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърждаване и освещаване на това място, очистване на всички от всяка сквернота и прогонване всяко дяволско коварство. Защото е благословено и прославено пречестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Освещава се и се благославя този обект чрез поръсването с тази свещена вода. В името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Благоденствено и мирно е житие, мир, здраве же и спасение, во всем благое поспешение подаш, Господи, всем зде предстоящих, зде празнующих ден сей, и сохрани их на многая лета. Многая лета, многая лета, Христос воскрес из мертвих, смертью смерть поправ, и сущни во гробех живот дарував. Амин. Амин. Нека Божието благословение да бъде с този проект, с всички, които са го създали, тези, които ще го създават. Бог да ги благослови и дай Боже от тук нататък за нашия мил старопрестолен град Видин да се случват още много десетки, стотици такива проекти, за да благоденстваме всички ние, да се радваме в мир, единство и любов. Честит и благословен празник! Сега е време да спазим традицията, за да гарантираме успешния старт на строителните дейности. На кмета на община Видин Герго Гергов се пада честа да счупи ритуално бутилка шампанско, след което ще бъде направена първата копка на обекта. Заповядайте, господин Гергов.